Пусна той двете морета да се срещнат, но между тях има преграда, която не престъпват. Изразът на аята е умопомрачителен, защото аятът ни информира, че въпреки всички бури и гигантски вълни, моретата не се смесват помежду си. Да, науката, както винаги, потвърждава аятите на Корана и доказва, че това е словото на Аллах. Френският океанограф капитан Жак-Ив Кусто, известен със своите подводни изследвания, описва резултатите от своите изследвания върху водните препятствия в моретата, както следва. Проучвахме мненията, изложени от някои изследователи, че има бариери, разделящи различните морски маси една от друга. В резултат на проучванията видяхме, че Средиземно море има собствена соленост и плътност. Също така е домакин на уникални същества. След това изследвахме водната маса в Атлантическия океан и видяхме, че тя е напълно различна от Средиземно море. Въпреки това, тези два морета, които се срещат в Гибралтарския проток, трябваше да бъдат равни или почти равни по отношение на соленост, плътност и жизненост. Тези две морета обаче имаха отделни структури, дори в части близки една до друга. В нашето проучване по този въпрос се натъкнахме на ситуация, която ни изненада, защото чудесна водна завеса на кръстовището не позволяваше на тези две морета да се смесят. Водна бариера от същия тип е открита от немски учени през 1962 година в Бамбелмандебски проток, където се срещат Аденският залив и Червено море. В следващите ни разследвания станахме свидетели, че същото препятствие съществува в точките на свързване на всички морета с различни структури. Тази ситуация, която изненада капитан Кусто, е фактът, че водите не се смесват, въпреки че моретата се обединяват, е заявена в Корана преди 14 века със следния аят. Пусна той двете морета да се срещнат, но между тях има преграда, която не престъпват. Друг вид водна бариера на Земята се наблюдава в естуарите и делтите, където сладководни реки се вливат в морето. Реките, за което е много вероятно да се смесят както с горните, така и с долните течения, никога не се смесват с солена вода на местата, където се вливат в морето. Ако Аллах не беше наложил закон да не се смесват тези две води, сладководните реки на Земята щяха да се смесят с соляна морска вода и да изчезнат, заедно с живите същества в тях и около тях. Коранът обръща внимание на чудото на несмесването на сладката и соляната вода и в друг аят. Той е, който разположи в съседство двете морета, едното сладко, утоляващо жаждата, а другото солено, горчиво, и стори между тях граница и възбранена преграда. Да, точно както фактът, че моретата не се смесват едно с друго и че реките със сладка вода не се смесват с моретата, показва безкрайността на Аллаховата сила. Фактът, че това събитие е изразено в Корана преди 1400 години, доказва, че Коранът е Аллахово слово. Невъзможно е един човек преди 14 века да открие и запише тази истина, която науката може да открие едва в наши дни. Тогава Коранът никога не може да бъде човешка дума. Това е вечното слово на Аллах, Създателят на земята и небето.